Истинската причина за смъртта на Джесика най-накрая е разкрита. Известна като най-великият треньор на косатки и морски създания в света, тя е отглеждала косатката си от 6-годишна възраст. Но легендата за нея е изкована предимно благодарение на митичен хищник, абисална акула с черни като смола зъби и червени очи, като гняв, която тя е нарекла Карамел. В продължение на месеци Джесика и Карамел имаха представления рамо до рамо. Дуетът им беше хипнотизиращ. Всяко тяхно излизане беше спектакъл на сила и абсолютно майсторство. Джесика сякаш си говореше с косатката. Тя твърдеше, че са обвързани с пакт за уважение, но Карамел никога не беше забравил истинската си природа. Той не беше нито домашно животно, нито слуга, а интелигентно, търпеливо и злобно чудовище. Един ден на тяхно представление косатката намери правилния момент да атакува. Той усети кръвта от рана на своята дресьорка. Връзката се скъса и пред очите на публика, замръзнала от ужас, Карамел изскочи от магическия басейн и затвори челюстите си около Джесика. Викът й беше кратък и последен. Той я погълна бавно, сякаш се наслаждаваше на отмъщението си. От тогава никой не смее да се приближи до него.